Здравейте, с новините по света и у нас. От полунощ вече сме в предизборна кампания за парламентарните избори на 4 април. Кампанията е до 2 април, 3 април е ден за размисъл. В надпреварата за 45-то Народно събрание се включват 22 партии и 8 коалиции. До 31 март болните от COVID и карантинираните трябва да подадат в общинската администрация заявление, че ще гласуват с подвижна урна. За да се сформира такава секция е нужно да има поне 10 заявления от избиратели. На предстоящите избори в секциите с над 300 избиратели ще може да се гласува с машини, освен с хартиена бюлетина. Според инструкциите на Здравното министерство, машините трябва да се дезинфекцират след всяко гласуване, както и химикалките за вота. И към данните за разпространение на COVID в страната, 2198 са новите случаи при направени 12167 проби. Това означава, че положителните са около 18%. 1638 души са излекувани, починали са 93-ма. В болница са малко над 5307. Ваксини са били поставени на 20376 души. Поставените дози са 268500, а над 46700 са получили и двете дози. От вчера работи електронният регистър, чрез който може да изберем дата, час и препарат за вакцинация. Над 19 000 души вече са си запазили час за имунизация. Мерките срещу настъпването на коронавируса ще бъдат различни във всяка област у нас. Местните щабове вече сами ще решават как да се борят с разпространението на COVID-19. Решението е на Националния оперативен щаб, а причината – твърде големите разлики в броя на заразените в отделните региони. В Бургас вече спряха плановия прием в болниците. Заради значителния ръст на новозаразени във Враца и след предложение на Общинския оперативен щаб, там се въвеждат допълнителни противоепидемични мерки до 18 март. Задължително носене на предпазни маски на открити пространства, когато има струпване на повече хора. Забраняват се свижданията в болниците. Италия блокира износ на ваксини на AstraZeneca за Австралия. Става дума за 250 000 дози, произведени в страната. Правителството в Рим е първото, което се възползва от възможността да спира експорт на ваксини срещу коронавирус. Решението беше подкрепено от Европейската комисия. Австралия обяви, че това няма да засегне сериозно имунизационната и стратегия. За първите 3 месеца от годината AstraZeneca ще успее да произведе едва 40% от заявените за Европейския съюз количества. Причината – производствени проблеми. Ръст на новозаболелите в Европа, според Световната здравна организация, тенденцията е притеснителна. В много държави мерките се затягат или облегчават, според проучване на Икономическата комисия на ООН за Латинска Америка и Карибите. Неравенството и бедността задълбочават COVID-кризата в региона. Ръст на икономиката за 2021 година над 6% – това е амбициозната цел, която Китай си поставя. Това заяви премиерът на страната Ли Кацян по време на откриването на поредната сесия на Общо китайско събрание на народните представители. За първи път миналата година Пекин не постигна заложените си икономически параметри заради COVID-кризата. Следващите няколко дни се очаква да бъде прият 14-тият план за следващата петилетка. Очаква се зелена светлина да получи и законопроект, който ще промени избирателната система в Хонконг. Така Пекин ще може да контролира кой управлява административния район със специален статут. Според критици на документа, то е поредното посегателство срещу демокрацията. А в Съединените щати, по настояване на сенатора-републиканец Рон Джонсън, се чете текстът на антикризисния пакет на стойност 1,9 трилиона долара, който трябва да облегчи COVID-кризата. Проектозаконът е 628 страници. Сенатор Джонът обаче настоя, че всички американци трябва да чуят за какво и как ще бъдат използвани парите.
Четенето ще продължи с часове и ще забави дебата по документа. Програмата за финансови стимули получи зелена светлина в долната камера на Конгреса, контролирана от демократите. Сената има паритет, двете партии разполагат с по 50 представители. Решаващият глас обаче е на вице-президента Камала Харис, която е от Демократическата партия. Още новини ще откриете на BNT News BG, както и в мобилното ни приложение.